Николай Бареков е на пряката ни линия, лидер на България без цензура и заместник-председател на групата на европейските консерватори. Той е във Варна, ако не се лъжа, по партийни дела там. Добро утро, чувате ли ме? Добро утро, госпожо Иванова. Чувам ви. Само да уточня, тук съм освен по партийни дела и по гражданските, да се каже, защото аз бях номиниран за водач на листата на България без цензура в град Варна. И от няколко дена провеждам срещи с неправителствените организации в града, както и вчера имахме изпълнителен съвет заедно с коалиционните партньори. Добре, господин Бареков, първо един цитат. Няколко ключови сподвижници на Бареков избягаха от него като вложители на закъсала банка. Цитатът е на от списание Тема. Смеете се, виждам. Приемате ли това сравнение? Закъсала банка ли е България без цензура? И другата явна препратка в този цитат, това, което се случва с партията, дали е свързано с събитията в друга банка, истинска, КТБ? Тази тема я коментирахме вече от партията. Няма какво друго да добавя, освен да кажа, че господин Славчев не е бил служител в нашата партия. Той беше поканен лично от мене да се реализира като политик в България без цензура, което е доказателство, че този проект политически беше правен изцяло от мен и то отдолу. Господин Славчев, аз го забелязах, когато беше по улиците да скандира срещу господин Борисов, и това беше мотив аз да го поканя. С днешна дата това, което той направи, си е негово лично решение. Никой не го подкрепи в партията, остана сам и всъщност обслужи интересите на ГЕРБ и ДПС. Що се отнася до господата от ВМРО, ВМРО години наред беше извън политическата игра. Когато ги поканих при мен миналата година, имаха 0,6-0,7%, колкото имат и днес без нас. Те избраха своя път. Не знам какви мотиви ги водят. Аз съм помагал само там. Изнесах цялата кампания на гърба си, заедно с партията. Господин Каракачанов и господин Джамбазки участваха доста семпло в тази кампания, която направихме, а в кампанията ние взехме 11%. С което застрашихме политическото статукво. Как си обяснявате тези атаки? Те са наистина подвелени от една страна господин Славчев, който каза всъщност България без цензура се управлява. От Пеевски, той е нейният лидер, Бареков е марионетка на Делян Пеевски, от друга страна ВМРО. Как си обяснявате тези атаки? Защото има едно много разпространено обяснение и то е: парите свършиха, с тях свърши и приятелството. Ами от мен пари тези хора не са получавали. Аз съм финансирал с лични средства кампанията на партията. Господин Славчев си имаше малък бизнес, на който аз съм му помагал. Парите там не са свършили. Но вижте, темата за парите вече е банална и тривиална. Това, което е по-важното и трябва да се каже. Убеден ли сте в това, господин Бареков, че темата за парите е банална и тривиална? Смятате ли, че наистина отговорихте на всички въпроси по отношение на финансирането на България без цензура? Не само съм отговорил, аз съм си подал в Сметната палата на време целият отчет на кампанията. Това, което искам да кажа, е, че под някаква форма тези инициативи през последните седмици приличат на сценарий. И този сценарий е писан от някого за разбиване на единствената партия, която говори истините в българския политически живот и е против статуквото, което се получи. Сега, доколко господин Каракачанов... Момент само да ви разкажа, понеже задавате въпрос, да си развия тезата. Госпожо Иванова. Господин Каракачанов, може би, волю или неволю, се е включил в този сценарий. Аз предпочитам да мисля, че това е повече по неволен начин. А ако имах зад гърба си кукловоди и тези кукловоди стояха зад мен, сега нямаше да ми се случат такива беди на главата, сама разбирате. Аз съм атакуван от всички. Медийно, политически, от ГЕРБ, от ДПС, от вестниците на господин Пеевски. Всъщност, ако господин Пеевски стоеше зад гърба ми, в неговите вестници щеше да грее моята физиономия, а не физиономията на господин Бойко Борисов, който е доста обслужван напоследък от тези медии. И още нещо, за да изчерпим темата Пеевски. Струва ми се, че това момче, защото той все пак е едно момче, да не забравяме, малко над 30 години, под някаква форма, според мен, е изцяло контролиран и зависим от партията си, от господин Ахмед Доган. Ако някой ще стои зад мене през Пеевски, това би трябвало да е Ахмед Доган. Само че аз Ахмед Доган не съм го виждал никога на живо през живота си. И не само това. Всеки момент в интернет пространството ще прочетете моето писмо до колегите от Протестна мрежа, с което аз ги каня на разговор, среща с мен още следващата седмица, за да им покажа оригинални документи от българските и чуждестранните служби, които изцяло разкриват същността на господин Борисов и връзката му с господин Доган. Ще го видите това писмо след малко.
И ако те желаят да разберат най-накрая отговорите на въпросите кой защо, да заповядат с мене при господин Цацаров. Чакайте само обаче, понеже смесихме няколко теми и се страхувам да не стане неразбираемо за зрителите. Каните протестна мрежа, за да направите разкритията, които обещахте, така ли? Точно така. Аз не искам да ставам сам някакъв герой. Аз съм достатъчно защитен от закона. По-настоящем съм заместник-председател на третата по големина група в Европейския парламент и ще си понеса цялата отговорност. Искам морална и гражданска подкрепа, за да научим най-накрая отговорите на въпросите кой, но не само на въпросите кой. Вие сте добър журналист. Знаете, че има един по-важен въпрос от кой. То е въпроса защо. Аз разполагам с тези данни и факти. Кажете, издайте нещо от тези данни и факти, които очакваме вие да разкриете. Защото, веднага ви казвам, мнозина, като чуят Бареков да обещае разкрития, си припомнят някакви костинбродски истории, костинбродски разкрития. Затова кажете нещо конкретно. Костинбродската история беше най-голямата фалшификация в историята на българските избори. Аз продължавам да стоя за думите си, че партия ГЕРБ беше подготвила няколко стотин хиляди бюлетини, с които да спечели по служебен начин изборите. Което до момента не се доказва. Което до момента това не е доказано, обаче трябва... Ама е в съда вече. В съда оставете съда да си свърши работа. Да, нека да изчакаме и тогава. Така, кажете за разкритията, които обещават. Аз съм от малкото политици в България, които не раздават присъди така на институциите. Аз раздавам присъди на българския политически елит. Той е изчерпан вече. Този политически елит е нахален, крадлив и трябва да си ходи. Днес на терена единственият политик, който не е ограбил народа чрез властта, съм аз. Вярвам обаче в прокуратурата, вярвам в НАП, в Сметната палата, в съда. Нека тези хора да си свършат работата. Документите, с които аз разполагам, са оригинали. Те показват принадлежността на господин Борисов към държавна сигурност, към службите. То е един проект, който е готвен в продължение на 30 години да вземе големи държавни постове, след което ги е заел. Той е човек, който ме съди в днешна дата, мен, като личност, за това, че аз съм казал, че по негово време са извършени и той има пряко участие в десетки убийства на ключови фигури от българския преход. Аз имам вече тези документи, ще ги дам и на българския съд, но понеже те са изключително остри документи, които доказват престъпления, вършени от него, в съучастничество с ключови фигури от българския преход, включително и ДПС, аз ще ги дам и на българската прокуратура. Защото вярвам. Откъде, господин Бареков, имате тези документи? Любопитно ми е как изглежда един документ, който доказва, че Бойко Борисов е проект на службите, готвен 30 години, за да изпълни ролята си сега, ако правилно ви разбирам. Как изглежда такъв един документ? Знаете ли, понеже аз съм филолог човек, литератор, ще си послужа с литературно сравнение. Аз си мислих, че всъщност ние живеем в някаква приказка Андерсенова, предвид социалното положение на българския народ. Оказва се, че през цялото време ние сме живели в приказките на братя Грим. Доклада, който беше изваден от Петър Стоянов срещу Богомил Бонев през 2001 година в студиото на BTV, в сравнение с това, с което аз разполагам и съм се запознал през последните месеци, наистина е като Андерсенова приказка. Става въпрос за приказките на братя Грим. Става въпрос за хора, които се събират, подготвят, нагласяват, заговарят и извършват убийства. Начина, по който се саморазправиха с злополучния банкер Цветан Василев и го убиха морално и политически и икономически, е същия, по който физически през 2003 година беше отстранен неговия, как да кажа, предвестник или двойник в българската икономическа действителност Илия Павлов. Това са хора, които получават цялата икономическа и финансова власт от партиите, от политиците в България, биват използвани, биват ограбени и накрая биват спуквани като балони. Това е, много е просто. Аз лично, да ви кажа честно, като журналист, с голям интерес четях тези документи и не можех да повярвам в първия момент в каква действителност сме живели ние българите през последните 20 години. Но крайно време е това да лъсне. Откъде са тези документи? Как стана? Как те стигнаха до вас? Ще разкажете подробности. Кога разбрахте за всичките тези неща? Защото когато говорите за Бойко Борисов, тук всички си спомняме как вие го подкрепяхте. Ако не се лъжа, вие бяхте и венчан в неговия кабинет. Нали не греша? Извинявайте, ако нещо съм объркала и забравил. Не ви ли венча той?
Вижте, венчаме господин Борисов, не е венча точно, защото кмет не венчава. Той сключи граждански брак при него. За жалост, каквато историята... Госпожо Иванова, каквато историята на моето приятелство в кавички с господин Борисов, за жалост, така леко злополучен беше моя брак, защото аз имах прекрасна съпруга и имам прекрасно дете, което е с мене. Но за жалост в един момент човек разбира, че една връзка се изчерпва и ще трябва просто да сложи фактическия край. Към господин Борисов, така ли стана? Тя просто се изчерпа. Така ли стана и с връзката ви с Борисов? Изпитвах симпатия към него като главен секретар на МВР за начина, по който той нестандартно подходи към ситуацията в българския политически живот. Когато господин Борисов стана политик и взе да взима грешни решения, аз съм го критикувал и съм се дистанцирал от него. С днешна дата аз съм може би един от малкото хора в България, които знаят истината за този образ и за този проект. Ще я споделя с вас. Вие медиите, аз за това казах миналата седмица, че много разчитам на вашата подкрепа. Вие трябва да решите дали ще подкрепите това, което аз ще изнеса като факти и данни. Дали ще задавате въпросите. Защото човека, който трябва да бъде питан от вас следващите дни, трябва да бъде господин Борисов. Тази коалиция, която стана в парламента между ГЕРБ и ДПС, твърдя, не е случайна. Атаките срещу мен не са случайни. Моля ви се, наистина се обръщам към вас с молба. Опитайте се да разберете истината до край. Истината е зловеща, но ще ни направи свободни, както пише в една голяма книга. Тук е въпрос вече на воля. Аз се обръщам към вас за съдействие, включително подадах ръка и към хората, които мене ме дадаха да ме разследват на прокуратурата. Подавам ръка към всички, към Реформаторски блок, към протестна мрежа, към читавите хора в ГЕРБ, защото по господин Борисов се излъга много народ и тръгна в тази партия. Нека заедно да разберем истината. Може ли политик, който е бил член, айде за БКП знаем всички, простихме му, но който е бил член на Държавна сигурност, който е сътрудничал в няколко служби, който е бил засичен от международни служби, че извършва престъпление, да бъде десен? Да кажете кои служби. Да кажете само в кои служби е сътрудничил. Не случайно казах преди време, че е добре да се зададат въпросите към генералите Бриго Аспарухов, генерал Кирчо Киров и генерал Димо Гюров. Господин Борисов, айде ще ви разкажа тази история така, за да имате все пак някаква канава за размишление. Ами дано, нека да завършим с тази история. Аз само се моля другата седмица да съм жив и здрав и да мога всички тези неща да ги споделя както с колегите от неправителствения сектор, така и с прокуратурата. През 2002 година се получава писмо в Националната разузнавателна служба, в което писмо се уведомява, че господин Борисов като нелегален сътрудник на тази служба отказва да работи с нея поради вземането на висш държавен пост главен секретар на МВР. Когато са го потърсили водещите му офицери, той е заявил, че разговорът с него трябва да бъде воден на ниво само шеф на НРС и да се обърнат към президента Първанов и премиера по това време господин Сакскобургготски. Ето от тук е връзката на господин Борисов. Какво се съдържа в сигнала? В сигнала се описва, че господин Борисов в качеството му на главен секретар замита в архивите на МВР следите от своето престъпно поведение в миналото. Също така прочиства архивите на Държавна сигурност от досиета на политически дейци. Първото досие, което господин Борисов е извадил от Държавна сигурност като главен секретар, е било на господин Красимир Каракачанов. Господин Каракачанов беше в офиса ми преди 2 седмици и лично прочете този документ. Мога да ви кажа, че се хвана за главата. И от тук задавам въпроса какви са зависимостите вече между тези хора. След което господин Борисов е предупреден, че трябва да се върне на работа в НРС и да продължава да снася информация. Когато той отказва, се стартира разработката Мазника, в която основни информатори за дейността на Борисов са най-близките му след това хора Иван Драшков и Ботьо Ботев. Така, вие за тази разработка сте споменавали и преди, за разработката Мазника, не, сега разказах в подробности тази разработка. Да, но документите пристигнаха... Сега, вие знаете, че от тук нататък предстои един много важен етап, на който трябва да бъде доказано, че всичко, което вие говорите, е истина, а не компромат. Аз не говоря, аз разказвам документи на службите за сигурност, които ще бъдат представени не къде да е, госпожо Иванова, а на главния прокурор на Република България, господин Сотир Цацаров. Аз ще отида там другата седмица в качеството ми на високопоставено лице от Европейския парламент. Знаете, че поста зампредседател на група, и то голяма група, е голяма длъжност. Няма как да ми бъде отказано съдействие от страна на българските служби. Ще запозная и Европейския парламент.
ще запозная и Европейската народна партия с тези документи. Аз имах среща вече с колеги от Европейската народна партия, запознах ги устно с разработките. Сега те ще получат тези документи. Между другото, ситуацията е крайно интересна, защото цялата биография на господин Борисов започва с един немски самолет, така че или един самолет, който да речем излита от Берлин, така че ще бъде интересно каква ще бъде реакцията на госпожа Меркел. Това, което ще направя тези дни, ще разтърси политическата система из основи. Аз обещах на българския народ, че ще има рестарт на системата, когато народа ми даде 11%. Въпреки всичките атаки срещу мене, аз ще оцелея и обещавам, че на 5 октомври ще има рестарт на политическата система в България. Добре, господин Бареков, вие знаете, предполагам, че има продължение на сигнала срещу вас от страна на протестна мрежа. Ивет Добромирова заяви... Не ме интересува даже. Сигналите се проверяват от органите. Не, друго искам да коментирате. Тя твърди, че през вашата неправителствена организация, която няма право да се занимава с политика, вървят едни пари през евромайки към политическа партия България без цензура. Как ще коментирате това? Никак, госпожо Иванова, това е пълна глупост. Евромайките почти нямат никаква издръжка. Те са към партията, както е известно. Единствената неправителствена организация, която съм финансирал аз, е моята. Казва се България без цензура. Дал съм дарение, което всички вие знаете. То беше проверявано от моя лична сметка в българска банка. Пари, които съм получил по законен начин. Вижте, не ми се занимава повече с глупости. Дайте да говорим по същество. Мисля, че големи неща ви казах днес. Да поговорим за политика. Защо говоря, че има коалиция ДПС в ГЕРБ в парламент? Нека да поговорим малко и за вас, защото вие хвърляте обвинения, разкрития и така. Не. Говорихме доста време за Борисов и за ДПС. Смятате ли, че категорично вече е затворена тази страница с темата за финансирането? Защото, питам ви веднага, в течение на последните седмици се появяват информации за това, че в отчетите към Сметната палата са дописвани имена, така че едни дарения, които е трябвало да бъдат използвани за коалицията, всъщност са пренасочвани към партията или обратно, така че да не надхвърлите допустимия праг от 2 милиона лева. Имаше такава публикация и във вестник Сега, включително вчера. Пълни глупости, госпожо Иванова. С целият отчет на коалицията и на партията е даден... показвайте само, че отчетът е даден в Сметната палата. Вие ми показвате публикации във вестници, аз ви говоря за документи, които са депозирани. Това са документи. Ето ги, декларации, които са... Сметната палата излезе с категоричното становище, че ние сме си подали отчета по 2 милиона лева, каквото е влезнало в партията и в коалицията, изхарчено за изборите. Всичко е много просто. Дадени са всички декларации. Сметната палата предпочете да публикува тези, които бяха на партията, а пропусна да публикува тези на коалицията или обратното, не помня вече кое, но всичко е депозирано при тях. Вижте, тези гнусни атаки срещу мен, които започнаха по няколко медии едновременно, веднага след изборите, целяха моите 11% да не станат 15-20 и успяхте на практика, вие медиите. В настоящия момент виждате, че резултатът ми е равен с ДПС, вместо да мога да ги бия на тези избори, защото бях единствената партия... Това, което вие наричате атака, да направя една скоба, това, което вие наричате атака е, например, факта, че журналисти стигнаха до хора, които според документите, които вие сте подали в Сметната палата, са ваши дарители, а те всъщност живеят с 120 лева, примерно, на месец и нямат халхабер от това, че са дарители на партията ви. Ако бяхте излучили втората част на репортажа, щяха да разберат хората, че това са хора, които са наши симпатизанти, членове на партията. Парите са получени от нашия заместник-председател на организацията в Белене. Човека излезе, каза си, беше разпитан от полицията. Апропо, полиция нахлу в домовете на тези хора заедно с журналисти, което ми приличаше вече на политическа поръчка, защото да нахлуваш при две жени, които са дарили по 1000 лева и да ги атакуваш с полиция, да им задаваш въпросите, нали, откъде взехте парите, как и защо, без да питаш нормално, да изслушаш техния отговор и да отидеш при източника, дал това финансиране. Аз помня един случай обаче от село Гложене, който е друг случай, в който една жена, живееща в много така истинска бедност, каза: не съм дарявала парите, ме поканиха на предизборен митинг, аз отидох до София, така личните й данни са попаднали при вас и така, че не дейте, случаите са различни, да не обобщаваме. Проблема е, че... като ГЕРБ и БСП 100 милиона на 5 години от държавата. Ние си финансирахме кампанията сами. Направихме го по закон. Парите бяха дарени най-вече от по-богати, да речем, членове и председатели на общински и областни организации. Самия аз също можех да даря до 10 000 лева. Дариха, примерно, сестра ми дари пари, дари Тежджан Наимова.
Тези пари бяха дадени за кампанията и бяха изхарчени за нея. Ние нямаме като останалите партии, госпожо Иванова, по 20-30 милиона да харчим за избори. Ние можем да дарим за избори толкова, колкото сме получили като дарение от наши симпатизанти. Нямаме държавна субсидия. Не атакувайте единствената партия, която е голяма и единственият политик, който има рейтинг днес, за това, че изхарчил частни пари за избори. Защото тези, които са срещу мен, ДПС, ГЕРБ и БСП, за жалост, харчат стотици милиони, за да купуват гласове и да печелят избори. Така, но вие направихте най-скъпата кампания, господин Бареков. Цигански гласа, днес нямаше да бъде четвърта политическа сила, а трета. Направихте най-скъпата кампания. Един ваш депутат излиза наистина много скъп. Затова са тези въпроси и не бива да ви ядоса, защото вие сте политик и знаете, че трябва да има отчетност. Заради, вижте, 3 месеца след това продължаваме да говорим и ние същи глупости. Нашата кампания беше скъпа, защото платихме на Нова телевизия и на BTV да ни излъчват вечерта нашите срещи с хората. Години наред и двете телевизии се правихте, че мене ме няма, че не съществува България без цензура, целенасочено се говориха неща против нас или се неглижирахме. Напротив, вие се опитахте да ни убиете. Не ви обвинявам вас конкретно, нито Нова телевизия. Няма проблем, вие имате право да си платите на Нова телевизия, на BTV и така. Ние да бъдем убити с мълчание. Убити с мълчание. Това не се получи, сценария не сработи. Това не е проблем. Проблема е, когато се дописват декларации. Срещи, хората видяха пълните зали, видяха, че ни има и всички вие бяхте изненадани, когато взехме 11%. Всички. Реформаторския блок една година им се правише рекламна кампания по улиците на София, в сутрешните блокове на най-големите телевизии. Накрая те едва минаха барерата от 6% и ние взехме двойно по-голям резултат. Това ще бъде и на тези избори. Моля ви, наистина аз ви моля. Дайте по същество да говорим за политика и моля ви, не убивайте нещо ново още в зародиш. Не ни убивайте. Моля ви, наистина. Аз просто задавам въпроси. Нищо не убивам и нищо не съживявам, нищо не правя. Но добре, на финала. Защо не питате тогава откъде на къде ГЕРБ и ДПС дърпат конците днес на Орешарски? Защото разговарям с лидера на България без цензура, а не с ГЕРБ или ДПС. Разговарям с лидера на България без цензура. Това са вашите пари, моите пари. 7 милиарда ще бъде актуализиран бюджета на страната, ако във вторник двете партии си влезат в парламента и си потвърдят коалицията. Избраха двете заедно Кристалина Георгиева за еврокомисар, вдигнаха нов председател на Народната банка. Разбирате ли, актуализацията на бюджета е най-големия грабеж, който ще бъде извършен в България през последните години. Миналата година, помните ли кой излезе да протестира, когато Орешарски поиска актуализация на бюджета? Протестна мрежа и Бойко Борисов. Защо днес протестна мрежа мълчи? Защо Борисов влиза с ДПС в пленарна зала, за да актуализира бюджета на Република България, за да потънат милиарди в нереформирани системи? Здравеопазването. Там е пълен батак. Пълен батак. Като налеем нови милиарди там, какво ще се случи? Ще се откраднат парите. България е единствената държава в Европа, която дава 5 милиарда за здравеопазване и ние не знаем къде отиват тези пари. С една здравна каса. Така, има неща, които са безспорни, но понеже времето ни изтича, започнах с цитат от списание Тема, да завърша с цитат от същата статия. Вероятно с закъсалите партии се получава като с закъсалите банки, хората с депозити бягат, а тези с кредити остават. Сега, въпросът вече от мен. Вие от хората с депозити ли сте или от хората с кредити, които трябва да се връщат, господин Бареков? Последен въпрос. Нямам кредити към нито една институция в България. Личните ми спестявания са в 4-5 български банки. Както ви казах и в самото начало, нито господин Славчев, нито господин Каракачанов са имали депозити в България без цензура. Те си имат свой път в живота, собствен сценарий. Нека да си го изпълняват. С днешна дата, за жалост, коалицията, която ще прави ВМРО, ще погуби гласовете на няколко десетки хиляди патриоти, които няма да отидат в парламента, ще отидат за ДПС и за ГЕРБ. Просто всичко останало вече няма никакъв смисъл. Добре, благодаря, господин Бареков. Разбрахте метафората, но предпочетохте да я заобиколите. За да има рестарт на държавата. Добре, благодаря ви аз.